Добре, аз съм този път с мистър 1500 ранг. Надявам се да ни скери, защото видяхте какво стана. Да, загряваме. Май ще тичаме първи. Това е лошо. А не. What? Какъв той огън бе? Please. Той започват някъде от там. О, видях ги откъде почват. Никой ли не е такова бе? Оле! Фак, те са... Убийте го! Леле, каква птице! Ужас! Мортала става за гълъбче. Този пич какво прави бе? Нещо бъгне и някой го уби. Ако се знае другия пич обаче къде ще бъде... О, фак бе! Ще бъде много хубаво. Проблемът е, че той мисля, че вече го мина. Лошо. И то много. Предполагам, че някъде е там. И сега като скочи с RPG-то или с каквото е там. Мали... What? Защо има такава кола там? Леле, това не ми харесва. Как се чу? Какво става там? Той го е минал реално, но... В момента забягам. Пичка, какво се опитваш да направиш? Пак заседна. Край. Падна. Rest in peace. Сега няма да гръмне, нали? Оу! Право с главата надолу. О, на ръба съм. Нищо, че... Тук нищо не стана, но все пак... Защо няма на кран нищо, бе? О, не! Мастър Шадърлен идей! Не! Има самолет до... О, имало е самолет! Добре. Мисля, че ми казах хазарте. Леля, защо съм с такова в ръката, бе? Пич, давай! Давай, давай! Drink vodka, давай! Момент! Искам да пробвам нещо. Стой! Стой, бе! Стой, искам да го взрива! Това си го взриви, бе! Не, не знам. Май не го аз взривих, но... What the f***? Така. Трябва да скачиме тука. Разкачиме тук. О, кръка, кръка. Не, също това не е кръка. Бегите, бегите. Оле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 л
Фак. Фак. Не! Бъбреците, не! Не съществуваше. Бажака, фак. Не, само гледам телефона как се свлича. Добре, какво да му сложа така, че да не пада? А, ей така, слушалките да му сложа пред него. Тия негови си слушалки. Та, но този път не падне. Сега трябва ги... бомбандираме. Фулскрин! И... let's do this. За всеки си има колонка. Той стича в неговия коридор, взима си това. И... Морталът
тръгва пръв. А, някой ще изхвърли веднага. Всички тръгваме да ги пуцаме директно. Не. Не, как ще презареждам, бе? Някой си дява фъка там. О, фак. Оцелихте! Yes, бе! О, мортала, телепорт. Пак го оцелих го него този път. Не, джапанката! А, някой тръгна сега! Къде си? Къде си, бе, майнак? Хакате ли това? Фокус! И... Когато кажа, давайте, давайте! Yes, бе! Сам си го направих! Защо този дича ние още не сме... What? Леле! Oh, fuck. Оу, вак, момент, че ще да направя голяма простотия. Така. А, ви нещо да не видите от мене. Не бе, пич, не дей, не дей! Чакайте, ще ти направя мръсно, ако мога. Не мога. Гръмни, де! Абей! Аз просто ще тръгна след малко. Пази се! Не, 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 не. Ох, това гръмна. Не, не дай! Не, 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 не. Стана ми лошо просто тук. Пич, ти си умрял! Ще отмъстя за тебе! Ох! Ох! Спрете! Щупихте дървото, бе! Къде? Не, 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 не трябва да се натам!